Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват. Въпрос, който изпраща Николай Иванов. Въпросът му е свързан с използването на тези големи табла на стартфиналната права от механиците, които дават някаква информация на пилотите, имайки предвид модерните волани и комуникацията с средиш инженера. Какво точно се появява като информация на тези табла, необходими ли са те и така нататък. Значи, това наистина е един анахронизъм, един много интересен елемент от историята на автомобилния спорт, който е запазен до ден днешен. Причината за това да се запазват тази форма на комуникация между пилота и пита е в все пак възможността радиовръзката да се наруши в един или в друг момент или в точно тази конкретна ситуация при преминаването на пилота през старт финала да се говори за нещо друго с бокса и все пак той да получи някаква информация. Най-вече на тези табла се появяват данни за броя направени обиколки, за броя обиколки, които предстоят и за дистанцията до пилота, който се намира зад въпросния състезател или този, който е пред него, ако е лидер само за разстоянието между него и намиращия се на второ място. Това е един начин, по който до някъде голяма част от пилотите са свикнали да комуникират, да получават информация още от годините в картинга. Това си се използва, хората си следят и си наблюдават, анализират поведението в конкретна част от състезанието. Аз си мисля, че така за нас, примерно в последните години, това също е важна информация. Спомням си тестовете в Барселона. Тази година в началото сякаш беше преди много години. Как следях много внимателно именно тази информация от един механик, да речем, за движението на даден автомобил, колко обиколки прави, колко му остават, и следях обиколките на екрана в прес-центъра в Барселона и горе-долу можеш да направиш някакъв анализ каква е серията, следиш и състоянието на гумите, дали излиза с нови гуми, дали това вече използва комплект, колко обиколки са направени, горе-долу да се ориентираш в това, което се случва именно чрез тези табели, защото е много лесно. Само поглеждаш и виждаш колко обиколки му остава. След това пък можеш да си позиционираш добре, примерно, камерата за това да снимаш автомобила, като се прибере в бокс. Така че има си много интересни ефекти от използването на тази наистина архаична форма на комуникация между пилот и бокс. Но си мисля, че това наистина ще си се запази, защото пилотите и без друго са претоварени от и без толкова много друга допълнителна информация, че и тази да следят примерно дистанцията, защото те следят състоянието на гумите, дори секторните времена, консумацията на гориво и така нататък и така нататък. Тъй че това е нещо, което се ползва и според мен ще продължи да се ползва в други дисциплини, като MotoGP, например, където или тези радиокомуникации, тези връзки изобщо не са такива, каквито в Формула 1 има като даденост. Това си е толкова важен елемент от състезанията, какъвто си е бил преди много години. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.